играл по ZombieG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Не, няма. Трябва го има. Няма го, няма. О, има го, ужас! О, дюд! Ари, ляда, аз имам мотор. Аз взех мотор. Ти, ева ти, нуба. Я взех мотор. Едно... Злати, виж ми, герой, моля се, бързо. Мотор ли се мава? Да. Е, Иляна, какво? Злати, а, чакай. Не мога ли да върнем? О, ма гъбе, космат. Оле, ужас. Злати, виж ми, герой, бе. Злати. Нема, вие ме пребах. Е, аз ти казах мотор от самото начало, тъм си. Виж ме герой, бе! Злати стирчето! Е, внимайте как ме блъскате, че съм гол. Омаг, педота, педота, педота. Не, само аз съм стир. Не си само ти, има още един май за теб стир. А, верно. Е, не, а, взех буста последния момент. Айде, махайте се, бе, смешници. Сега ще ви изгазим са. Си мисля. Три монстър не са стиро, браво, бе. Е, стига да е! Е, баси, прегазика ме, брат. Какво е това? Аз оцелях. Мене ме прегазика като гивне. Тирото обръща. Аре бе, монстър, давай бе. Злати, на кое място си бе? На 19. Браво. Не, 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 не! Дари бе. Е, това не е реално. Аз съм на 15. Не, върху мен, ноу! Добре, добре. Е, човек. Тези с колите нищо не правят, само пречат. Да, знам, че само пречат. И то много. Ти ние го палма по юн, бе. И палма по юн, шо правиш тук, бе? Пич! Не, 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 звати! Не, за малко, за малко. Не, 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 не. Газ, газ. Как да карам по тези ръбо? Разкарай се, ова га! Абе, аз отказвам, това са... Гей, какви са? Как се отказваш, бе, аз съм отказваш, бе, я гледаш, това са. Да, да, да. Това е за фън. 100 пъти ме сгазиха. Това е за фън от дяволите. Е, бати фън, поне да не ме бутат. Е, аз съм пак. Иляна, кой е пред тебе, я виж? Сега ще видиш кой е пред тебе. О, да. Кой? Кой? Не, нека да е някъде правил. Аз се разпълнах. Айде, кой е пред тебе, Иляна, даже те сгазих. Добре, няма ли се разпълне? Пето място. Половин час. На кое място си? Пето. Де, де, е, това няма тук и да го взема. А, добре. Трето място! Ти ли? Да, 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 да. Е, бати глупостта, човек, аз тук с тир трябва да заобикалям. Гледа, това не мога, не мога минам тук. Вот са служили за общо тиро, като не мога минам. Гледа това, Виктор, проклета си, Виктор. Гледа. Добре, защо? Защо ме бутна? Пожелавам на то, те само изгасна толкова. Айде, вече съм first place! Аз съм на 13-ти клас. Не радваш, бе. И ще се отказваш. Обрата е на лице. Не! О, в тъпа! Квото и да си тука, простотия, дето ме преби. На 17-та позиция съм. Монстър е некъде назад. Ще остава, бе, не вземах даже чекпоинт, бе. Аз не знам даже... Добре, бе, пич. Някаква вада се разбих аз. Петърчо е на първо място. Човек, това е твърде брутално за ти. Злати! Твоя приятел Петърчо. Какво става, мотора ми? Петърчо, твой приятел. Пред мен е ЦА ТВ. Аре, Петърчо. Охо, ма гъ. Пълна посудия, човече. Да, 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 да. Гел, то не стига, че съм със тирия, па и ме блокира това със... Аз съм на 10-та позиция. Охо. Чайте, че аз отирам на 4-та. Аре, махай се, бе. Айде, аз съм до тук, хора. Упс. Аз не мога да си изкачим на тази скала. Браво, злато и. Аре, бе, тъй газ, бе, за последно, бе. Аре, бе. Уоу! Не, чекпоинта, фак, не го взех! Не! Не взех тъпя чекпоинт. Фак, аре, бе, тъпа кола! Настигат ме! Не! Четвърта позиция. Девета. Девета, брат. Девета? Пета вече. Пета, девета бях, да. Аз си ста... А, добре, взех. Сериозно, вместо да изберете тиро. Спри, бе, тъп мотор, бе, спри, бе! Тиро, човек.
чакай, че тука права мазал просто. Аз настигнах третия. Той е с кола. Това е крадеца, защо ме с кола. Какъв обрат само? Ще ти дам един обрат. 17-та позиция. Еее, бегайте от тука! Смешна работа! Ти на коя си, Васе? На пета на коя? Я? Не разбих се, тей, бай. Аз съм на четвърта позиция и финиширам вече. Един тъп чекпоинт. Не се радвайте, от тя си идва. Е, как ще ме блъснат? И мен така. 3-2-1, прас. Взех чекпоинта! Аз нищо не взех, аз взех последната позиция. Айде, мене ми спитаха на рамата, мерси. Ти човек, какво правиш? Йей, аз съм на първо! Даже... просто нямам думи да опиша тази мъка. Мерси, монстъре, мерси! Това си е нуб, това го направи с фърст пърсън на първо начало, нали? Аз се пробвах без фърст пърсън. Аз без фърст пърсън направих. Нееееее! Ох, фак, не го видях това! Еееее, баси, факаното, шесто място, браво! Това изобщо па не го видях. Браво, бе! Оф, оф, като гледам как ми пречат направо ебала. Кое място сте вие? Злати е на второ. Абе, аз съм втори, бе, момче. Аз съм втори, вас ти ли си пръв? Не, монстъра. Вече съм трети, четвърти. Чай, че тука нещо не ми се получи тоя завой. Лупинг или както искаш го наричай. След малко се отказвам от живота си. Сега не ме бутай, аз се те бутна. Ох, най-накрая доживях тоя момент! Раз, геле! Та му се не види скапания късмет. Аз на бих спирачки, защото щях да те бутам. И аз на бих спирачки. Да, на бих спирачки. На бих спирачки, защото... Ти бе да се ударим от теб. Поне се надявам... Къде сме? Не знам. Да трошим някакви врати. Нямам думи, нямам думи за днес. Нямам думи за днес. Ти на коя позиция, Васе? Осма. Осма? Аз пред теб съм, бе. Тук има оура, ти гадам, има. Това е на една обиколка, така че... Сега на къде... О, мъг, за малко да падна. Мина. Кво става днес, бе, човек? Не мога да карам! Внимай, тук Иляна има дупки. И в ужас. Опа! Ем ги видях, ем. За малко е пада. Аз съм на четвърта позиция. Ти пада ли? Не, на пет съм. На четвърта съм. А, и аз съм на пет. Изписам и за момент, че съм на четвърта. Интересно как. Тук има някакъв олрайт, верно. Не знам по какъв път имах, ама... Не знам, това се знае интересно, има такива... Много бе, много лошо бе. Браво бе, злати, само така. Нали, Илян? Оф. Нямам думи. Илян. Давай, човек, чакай, че... Натри хуби. Да ти се разпълна, нали? Е, аз не, защото съм про. Къде сте вие, бе? Някъде аз се търкавам като... точно като някой нуб. Аз му го минах това без да... Е, аз на последното паднах точно. Не на последното, не на предпоследното. Ооо, встига, бе! Кво ми става днеска, бе? Оф... Отчаивам се. Ду изи подми. Не, аз съм на пета начин.
Гледай бе майна бе, гледай ко става бе. Прости къде си бе, нуб? Е, виж къде съм. Днес не ми е никакъв. Не знам, а това на създание доста интересно беше. Некой много хубаво псува. Айде, добре хора. Да бърших на пета позиция. Интересно. БАУ! Бе, това. Върнаме сега на... Браве, вас. Как се прат тия, бе? Вас съм бежки, да бе. Гледай, гледат се бърха. Обръщай се, вас, е. Не! Не, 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 не! What? Как се сривил? Не знам. Аз съм човека, който решава кои ще бъдат DNF и кои не. DNF ли си, бас, чува се много слабо. Как се чувам слабо? Пазиш? А, чакай. Оф, няма да съм DNF! Еее, доживяхме финишлайн!